системата на образованието и сме я пуснали малко да поработи в икономиката, поради това, че това е най-естествената връзка. Връзката образование-икономика. Много благодаря, че нас е тук. Тя е участвала в много от форумите, които сме организирани по линия на Националния координатор за учене на възрастни от 2012 година насам, така че е потопена в нашите проблеми, добре ги познава и още веднъж благодаря. Уважаема госпожо Везиева, заповядайте. Благодаря, госпожо Дейкова. Аз ви благодаря за поканата. Уважаеми господин министър, дами и господа, днес заедно с вас стартираме една от най-новите инициативи на Европейската комисия, а именно електронната платформа за учене на възрастни в Европа. Заедно с вас заявяваме участието на държавата ни в споделената практика за реализиране на по-добри възможности за повишаване на качеството на образование. Но заедно с вас и поемаме лична отговорност за това да положим усилия всеки в рамките на своята позиция, на своята работа, да фокусира върху инвестицията за учене през целия живот. Когато преди години заедно с госпожа Дейкова и с една много хубава група експерти от професионалното образование, част от които виждам тук сред нас, стартирахме проекти по учене през целия живот, аз не можех да си представя процеса, какъв е, какво се случва и някак се дори не дооценявах толкова необходимостта от това. Но бях безкрайно впечатлена от това, че обучителите в тези проекти бяха хора от така наречената трета възраст. Хора с доказана квалификация, хора успели, но хора търсещи нещо ново, работещи по нови проекти и надграждащи. У нас няма, за съжаление, такава традиция. Някак си ние сме научени, че учим до една определена възраст и след това каквото такова. Но ние вече живеем в глобалния свят и за да отговорим на неговото предизвикателство, трябва да учим непрекъснато и да надграждаме себе си. Дори погледнато от чисто прагматична гледна точка, ученето през целия живот, усвояването на нови знания и умения ни дава и увереността и спокойствието, че можем да се реализираме независимо от обстоятелствата, каквито и да са те, на пазара на труда. Все повече в съвремето се говори за икономика на обществото. Или казано по друг начин, обществената основа е тази, която определя количествените и качествените процеси за развитие на икономическите дейности. Защото няма успяла икономика без добре квалифицирани кадри. И тук ние заедно с екипа на Министерство на образованието работим и ще продължим да работим по отношение не само на професионалното образование, защото при формирането на политиките за икономика е особено важно и ние го правим като екип на Министерство на икономиката, да се базираме на няколко неща. Едното от които е анализа на това какъв човешки капитал имаме ние в момента, изграден по съответните икономически дейности. Да започнем най-накрая в България да използваме индекса на човешките ресурси, който включва инвестицията в ученето през целия живот, инвестицията в надграждането според интелекта и най-вече възвръщаемостта от тази инвестиция. Да се инвестира в образование е инвестиция с идеална цел и тя е бъдещето. Но който не инвестира в образование, не може да разчита нито на това да има добри кадри, нито на това да имат хората високи доходи. Така че електронната платформа за учене през целия живот е наистина много важно нещо. И тя ще е механизма, чрез който ще се срещат добрите практики в Европа, заедно с нашето желание да се реализираме, да се учим. И най-вече основната характеристика, според мен, на тази електронна платформа е да се създаде професионална общност, което е най-важно за нашето общество. Това, което искам да кажа е, че Националното звено за подкрепа на електронната платформа за учене на възрастни в България се заема с една доста трудна задача. Задачата не само да популяризира тази инициатива,
и то така, че да увлече всички нас, но и задачата да мотивира преподавателските екипи, както в средните, така и във висшите училища. Да мотивира всеки един от нас да го прави непрекъснато, защото това е дълъг процес. Но познавайки екипа, който ще работи по този проект, аз съм убедена в техния успех. Вярвам, че тази инициатива ще успее и тя наистина трябва да успее в името на нашето общество. И вярвам, защото знам, че всеки един от нас ще положи такива усилия. Лично аз и екипа на Министерството на икономиката сме ваши съмишленици, ваши сътрудници и участници в целия този процес. Пожелавам огромен успех на проекта. Благодаря ви.